Ей! Какво правите, с духаняци? Какво правите му? Къде го спът, А? Махни на камера. Има ли как да издържа? Айде да го я! Не е тръгал да слушате. Така ли? Точно аз те е тръгвал, съм шеф. Ще мъгне пътина с термокълтач. Така, дай. Маса с щетката. Добре, бойде си, добре. Ще снимаме после на телевизора, знаеш какво става? Перфектно. Ще става по-светло, по-хубаво. Да работим, човек. Не се... Да работя, викаш. Аз не мога да работя, братле. Не съм роден за работа. Дядь не го разбадах отгоре. Там кляпни. Там. Не е отшо. Бре, маре, бре! Бре, Марче! Бего тука! Хванахме те, хванахме те! Хванахме те!